Подготовката на Августин Спасов е изцяло насочена към предстоящото държавно първенство за мъже. Кюстендилецът е силно амбициран да завоюва шампионската титла и се подготвя усилено под зоркият поглед и ръководството на треньора Валерий Райчев. Доста добре се чувствам с треньора ми Валерий Райчев. Наблягаме много върху тренировките. Полага много усилия и труд върху мен. И се надявам да се получат нещата този път. Много добре се чувствам наистина. До сега не съм се чувствал така. Имах лагер с мъжете, които много ме подготвиха. И сега сме вече в клуба и тренираме. Се подготвяме за предстоящото републиканско. На шампионата Августин Спасов ще се бори в най-силната категория до 59 кг. Постигането на голямата цел преминава през задължителна победа над абсолютният фаворит в категорията и световен шампион Иво Ангелов. Конкуренцията е много трудна. Аз съм на категорията на световния шампион Иво Ангелов. И не само на него, на много други класни борци. Знам, че ще бъде много трудно, но спазвам режими, тренирам и давам всичко от себе си, за да постигна целите си. Наистина много го желая и искам да го постигна. Давам всичко възможно от себе си. На последното държавно първенство при мъжете, което се проведе през месец февруари в София, Августин Спасов завоюва бронзовото отличие. Сега кюстендилецът се чувства готов да атакува шампионската титла, която ще му гарантира и място в националният отбор на България. Домакин на предстоящото първенство е град Сливен, а схватките са на 17 и 18 юни.